Във вчерашната публикация ви показахме откъде губи антифриз тройката Еди и второ поколение. Нека сега обаче видим откъде губи антифриз трето поколение тройката Еди. Дали има споделяне на типизираните проблеми, какво точно се случва и изобщо да си преговорим. Целта на това видео е да преговорим какво точно се случва и къде са слабите места. Тук сме с трето поколение 3 TDI. Какво се случва тук? На второ поколение 3 TDI ви показахме, че имаме течен антифриз в вето. Съответно имаме вакуумен клапан, който се прецаква и започва да изпуска антифриз, уливайки нашето V, разтваряйки различни гарнитури, започване съответно да се наблюдава, започваме да наблюдаваме антифриз, масло и всичко възможно и така нататък. Какво обаче се случва при трето поколение и дали тук не е същия проблем? Ето виждаме, при трето поколение клапана е подобрен, би трябвало да нямаме проблеми, но виждаме какво се случва и че нашия клапан отново е причината за течна антифриз в нашето V. Ето тук, като погледнем по-надолу, виждаме локвичките антифриз. Във V-то съответно се олива целият мотор и някои хора казват: да бе, то в трето поколение вече го няма този проблем, тече от някъде другаде, от охладители, от не знам си какво, и се започва едно масово търсене на типизирани проблеми, които така или иначе са добре известни. Така че целта на това видео е да покажем, че второ и трето поколение и поколенията до днешна дата си споделят един и същи проблем. Съответно за решаването му се заменя вакуумния клапан, но нека видим, нека не си говорим, да видим нагледно какво точно се случва. Ето го нашия вакуумен клапан, той вече е с два сектора, малко по-умен и изглежда някакси по-мащабен и нещата изглеждат някакси по-сериозни, но проблема отново остава. Проблема е с изгарянето на пластмасата, от която е направен нашия вакуумен клапан. Задължително както при второ поколение, така и тук се заменя ето този фланец, защото това е второто нещо, което изгаря. Масово виждаме грешка, заменен е този клапан, но тук е проблема, всичко е окей. Обаче този клапан е оставен и съответно започва тече от тук и нашето V отново е пълно с антифриз. Често виждаме и друга грешка. Всичките тези компоненти се спестяват. Защо? Защото не се демонтира толкова много неща и се съсредоточаваме върху нещо, което е направило проблем. Но нека се върнем отново. Цялото V се разголва, дига се маслени охладител, на трето поколение тук ни е термостата локализиран, бута се и термостата, ще го видим при новите части. Всичко във V-то се разголва, остава на голове, измива се хубаво, заменят се всички гарнитури, опръстени и всичко, което ни е минало през ръцете. И така се обезпечава конкретната точка и може да се даде гаранция, защото от тук разглавяме, заменяме клапана и си казваме всичко окей, казваме на клиента, нещата са добре, може да си разчиташ на автомобила, само че съседния компонент протича, съответно пак имаме проблем. Другото му съсед, че протича, отново имаме проблем, термостата избива, отново имаме проблем и така
разглавяме едно и също нещо по 10 пъти, за да отстраняваме един и същи проблем, което е меко казано несериозно. Затова обръщаме внимание на цялата точка и знаем, че проблема е решен. Нека се върнем към частите. Ето го, нашия термостат. Той в трето поколение е доста така иновативен, умен с задачите по него, ако може така да се каже. Виждаме, има хиляди отвори. Така и съвсем естествено имаме гарнитура под масления охладител. Знаем, от тук мина антифриз, масло, всички тези хубави работи, които се грижат за нашия двигател, за охлаждане, за смазване и така нататък. Имаме различни скоби, обръстени. Крис, защо сменяте скобите? По дяволите, какво вие сте? Мародери, взимате последните пари на клиентите. Истината е, че тази скоба е стотинки и тя е за еднократна употреба. Веднъж използвана, стисната, съответно след това тя разчита на конкретна сила, която доста често не се постига, когато се използва повторно. Оттам нататък винаги това е предпоставка за течове. Не виждаме, минали са ни през ръцете няколко скоби, заменят се гарнитурки, работи, друг вид скоби, защо имаме различни цветове скоби, едните са усилени, другите държат на по-малко опън, съответно според рисковата точка. И някой ще каже, ами тя охладителната система работи под едни и същи барове. Да, работи под едни и същи барове, дебелините на нашите маркучи са различни, съответно изискват различно обтягане на нашата скоба. И обикновено едните сивите скоби създават напрежение 4,6 ньютона, черните скоби създават напрежение 6,5 ньютона. Нещо, което общо взето описано във всички ръководства за ремонт. Тук е момента, в който трябва да напомня, ако правите такъв тип ремонт, и задължително с оригиналните ръководства за ремонт. Всичките гарнитурки, опръстени, всичките крепежи, виждаме във всяка една точка, слагаме нов елемент. Това съответно решава проблема както при втора генерация, така и при трета генерация. Ако това видео е било полезно, сподели го, нека стигне до повече собственици на ВАК автомобили и нека повече от тези автомобили да останат здрави.